Явката ДЛГ без прекъсване. Дома, добре дошъл, живи здрав. Положение неумъжван, неумъжен, самотен, без гаджет, без нищо. Семейни положения. Има един лап, какъв щеш да бъдеш, ако не беше рапър или отговора е десен. Завършваш 40-шието. Чакам вече цяла вечност, фейсът ти да зърна, то това не е човечност. Бах, че повърна. Мисията на интелигентния махленец е да образова своите приятели, доколкото може да не ги оставя да тръгват по криви пътища, там да търсят толкова, да решат толкова много на парите, на глупави идеали, колкото може, ако е влиятелен, да им нали, в главите, че тези достоинства, фалшиви ценности, изградени през годините в тяхните глави са фалшиви, да им отварям очите по някакъв начин. Пеги рапър, на който се пепиш. Аз съм флейтър. Иби-би, чукам, викате нещо, не бихте да съм така. Човека, който се смее. Човека, който се смее, бе. Толкова скоро, бе. Скоро в интернет, мапа. Искам да извикате, много ще го замазвате. Иби-би! И за явката, и за чанчето. 21.